се навършват 60 години от неговото създаване. Историята, това е паметта на поколенията, съхранена, носена и предавана в годините, вековете, чак до наши дни. Така е и с историята на училището ни, нашето училище, българското училище в Братислава. Книгата за протоколите от заседанията на Педагогическия съвет е съхранила събитията, които ни отнасят към далечната 1948 година. Годината, която слага началото на летоброенето на българското училище в Братислава. Училището се помещава в сградата на улица Мицкевичова, осигурена със съдействието на Министерството на образованието на Република Чехословакия и Общинският съвет на град Братислава. Учебните занятия започват на 15 декември 1948 година с записалите се първи ученици. Иван Ангелов Кънчев от град Нитрав, първо отделение, Христина Георги Закова от град Братислава, в трето отделение, Мария Танасова Акиванова от град Превидза, четвърто отделение. Тук е мястото да изразим своята благодарност към делото и приноса на семейството Никиджиеви, които с много любов и всеотдайност полагат основите на училището и го превръщат в център на българщината. Скъпи ученици, драги учители и родители! Отново за 47-ми път училищният звънец на българското училище в град Братислава ни зове към началото на новата учебна година. Отново вие, уважаеми ученици, поемате към необятния и интересен свят на науката, изкуството и културата. Настоящата учебна 94-95 година е особено забележителна за българското училище по две причини. По решение на двете министерства на образованието, на науката в Република Словакия и Република България, училището отново прераства в средно училище, гимназия с 4 годишен курс на обучение след 8 клас. Само след няколко месеца ние ще имаме нова и самостоятелна сграда в новият квартал Петрежал. От тази учебна година учениците от 9-ти клас ще изучават засилено английски език, а учениците от 1-ви до 4-ти клас ще изучават говоримо също английски език в часовете по интерес. На всички вас желая здраве, бодрост и сили през новата учебна година. На добър час и сполука! Готови? Мила мамичко, честит празник. 3, 4. Мила мамичко, честит празник. Тичайте сега при мама, да целуните мама и да поднесете децата и подаръците. Това е летописната книга на училището, която отразява не само живота на училището, но и посещенията на ръководители на Република България.
В тази книга са отразени впечатленията от посещението на господин Георги Първанов през 2002 година, президент на Република България и в настоящият момент. Книгата отразява и посещението на господин Огнян Герджиков, който е председател на Народното събрание, а също така и посещенията на министри на образованието и науката на Република България. Един от тези министри е господин Веселин Методиев, посетил училището. Също така училището е посетено и от министър Игор Дамянов, а през 2005 година е посетено от настоящият министър на образованието и науката господин Даниел Вълчев. Чест да се запознаем и с новата сграда, обаче тук бяхме повечето години. Тази сграда е българско училище. Да. Тази сграда принадлежи на българското училище. Това е дух на училището. Да, точно така. Тук са всички спомените. 15 години учихме тук, от детска градина до средно образователно. Да, средно образователно. Завършихме тук и... No je tu kus spomienok na tomto dvore. Prišla som si vlastne zaspomínať, pozrieť sa na tú budovu, ako vyzerá teraz. Je trošku taká smutná, ale keď som ju prvýkrát spoznala, bol to taký ucelený objekt, ktorý mal internát, mal prvý stupeň, mal druhý stupeň, mal jedáleň, mal zborovňu, mal riaditeľňu a všade to bol život vlastne na tomto dvore. A bola to taká uzavretá komunita, ja som sem prišla, nie som bulharského pôvodu, som Slovenka, ale dala som si sem deti do tejto školy a hlavne ma oslovila tá atmosféra, pretože v tejto škole to vytváralo vlastne jednu celú rodinu. Вятърко дъде, вещу гълуде, като малка птичка, ще ме пшеничка, като малка птичка, ще ме пшеничка. Бяхте птички, нови ръкавички, бяхте птички, нови ръкавички. Tie malé deti pozerali na tie staršie deti zbožne s takou perspektívou, že my budeme takí veľkí, jak sú oni, a tí starší zase dozerali na tie menšie deti. A mala som taký pocit, že napriek tomu, že sa to javí, že je to nebezpečné, že vyzeralo to akoby bez dozoru, celá tá škola dozerala na všetky tie deti a zároveň aj v tom kolektíve pedagógov to bolo také zaujímavé, pretože tých pedagógovia sa menili vždy po 4 rokoch, ale 2 roky to ostala jedna skupina, potom prišla druhá. Takže oni si navzájom odozdávali vždy tie informácie, ako má byť tá škola, ako má mať atmosféru a tá atmosféra vždy pokračovala. Takže neprerušila sa po 4 rokoch, lebo dostala ten odkaz, že je to škola, ktorá má vyzerať takto a takto. Takže ja som sa rozhodla, že do tejto školy dám tie deti a po rokoch som sa stala zároveň aj pedagógom v tejto škole a myslím si, že to boli najkrajšie obdobia mojej pedagogickej činnosti, ktorú som mala a veľmi dobre na to spomínam. Takže vrátila som sa sem späť a chcela by som vidieť tie deti a tých kolegov ako starších pri príležitosti výročia 60-ročného a zároveň robím takú štatistiku, dúfam, že sa mi podarí, úspešnosti absolventov tejto školy, pretože si myslím, že je veľmi vysoká. Že dosť vysoké percento detí z tejto školy má vysokoškolské vzdelanie.
своята 60-годишна история училището успява да съхрани българските образователни традиции и да се утвърди като средище, в което в духа на толерантността и на основата на богатото и разнообразно културно-историческо наследство споява както българските, така и словашките специфики, спомага за опознаването на тези два славянски народа и го прави уникално по своята значимост. Възникнало като начално училище, то прераства в основно и продължава да привлича ученици, които са деца на възникналата на територията на Република Словакия българска колония, както и ученици словаци. През учебната 1989-90 година българското училище отваря вратите си за първите ученици от гимназията. От тогава до настоящата учебна година, 2007-2008 година, 128 ученици са завършили средно образование и са получили диплома за средно образование, а основното си образование са завършили 553 ученици. От създаването си училището е включено в словашката училищна мрежа, което